Един повод, много приятел, даже два. Криза е. Първия криза и двата вече почнахме на едно да ги правим. Рождени дни с цветница, 3. Цветница, рожден ден и годеж. Да вдигнем на здраве за Дилянчето, малото семейство Диляна и Десислав. Дилянчето да видим. Ако не са те, целият град умира. Няма да има пици, няма да има гуми. Тъй, че да вдигнем тост, да са ни живи и здрави. Си кмет на града, бе. Да здрави на всички. Сега гуми до година кмет. Който има уважение да слага. Аз също и на Дилянчето казах до година едно кътрево, едно хубаво детенце, като е аз, Катеринче. Папа, Аз да мам с Филип съм валил тук, где ма видяхте, бе? ти имаш го ми забравя, Искаме едно хубаво бебице, като не е Катериничко да е. На който ще да причам, ако всичката нейната да е. Добре. Симпатяга! Айде, Всичките наред. Защото е естествено. Всичките. Де си и да е, като нашето плачило да е. Плачи. Плачливо и после да слуша. Тук кадровото го забравим, Ало, Греко! Не ми бягай! Има той е къдрев. Сега си смил прическата му, иначе той си естествено. Дали Наско, естествено си. Много е готина твоята коса. Пак да начиса.